Децата от район Красно село вече се здобиха с нова детска люлка. Това стана след като председателят на НФСБ за район Красно село Владимир Христов подаде сигнал до кмета на район Красно село Христо Апостолов. Припомняме вече местните жители бяха принудени за пореден път да закупят детска люлка. Не мисля, че трябва да се чувстваме благодарни, едва ли иначе някой си върши работата, защото в крайна сметка тези хора са а, там за да вършат работа като тази, че разбира се и по-големи. И няма ли най-накрая тези а, две структури, а, Община Красно село и Столична община, да се заемат с е такива дребнички проблеми, защото някак си така на мен лично ми е дошло до гуша и не само на мен а и на хората, да се измиват ръцете и да се казват това било малки проблеми. Площадката не се почиства редовно и е пълно с множество буклуци и опасни за децата предмети, които биха пожелали да играят на нея, допълни Владимир Христов. Както господин Апостол беше казал, се по време на пролетно-летния период се а, сменили около два пъти в седмица, такова нещо няма. А миналата седмица се наложи а, майки собственоръчно да чистят кофите а, и да се натъкнат на а, спринцовки, с кръв. Жителите на столичния район ще продължат да се борят за правата си категоричен бе Владимир Харистов.